Здравейте, приятели на нашия вариант. Вече е 7 февруари 2024 година, а ние сме ви подготвили един кратък преглед на някои от по-интересните новини. Подготвят се за световна война. Плановете на НАТО за Русия и Китай разгневиха поднебесната империя. Заявлението на генералния секретар на НАТО Йен Столтенберг за Русия и Китай говори за желанието на Алианса да започне световна война. Това пишат от Global Times. По-рано ръководителя на Алианса нарече Китай най-сериозната заплаха в дългосрочен план, а северния съсед на държавата най-неотложната от тях. Това е явна подготовка на общественото мнение за прерастване на конфликта в Украина в световна война, се казва в публикацията. В материала се отбелязва, че Столтенберг вече не ограничава украинската армия само в рамките на Европа, а я разглежда като глобален геополитически конфликт. Затова той търси правно оправдание за глобалното разширяване на НАТО, тъй като без конфликти Алиансът ще загуби смисъла на своето съществуване. Дори Шолц вече признава, че германското правителство е в беда. Нещата са толкова зле за германското правителство, че неговия ръководител беше принуден да го признае за пръв път, съобщават от Bloomberg. Дълго време германският канцлер Олаф Шолц се преструваше, че всичко е под контрол. Въпреки това, дори на професионален оптимист като него ще му е трудно да игнорира връхлитащите го проблеми като бюджетната криза и нарастващата популярност на десните партии. Критици на правителството и дори членове на партията твърдят, че екипа на Шолц няма план за спасяване на икономиката. Просто нямаме повече пари, обясняват ситуацията представители на управляващата социал-демократическа партия. Шолц обаче не е готов да подаде оставка, поне за сега. Заместник-председателя на полския СЕМ Кшишов Босак се съгласи с президента на страната Анджей Дуда, че Крим от историческа гледна точка принадлежи не на някой друг, а на Руската федерация. В интервю за Polsat News политика се оплака, че Киев изисква политическа коректност от Варшава, а сам я провокира. В същото време дойде друга новина, че поляците са настояли да се намали вноса на захар от Украина. Тази захар идва в Полша в огромни количества и качеството й често е съмнително. Според Аграрното министерство на държавата, по време на една от последните проверки на границата с Украина е открито, че пратка захар има странна миризма. Има голяма вероятност стоките, които влизат в страната, да бъдат изпращани в Литва и след това връщани в Полша, за да се избегне контрола на полската ветеринарна инспекция. Плановете на Владимир Зеленски да актуализира ръководството на страната, включително да смени главнокомандващия на въоръжени сили на Украина Валерий Залужни, изнервят западните партньори на Украина. Това се заявили пред Financial Times двама служители от страни от G7, чието правителства доставят оръжие за Украина. Според един от тях, опасенията са причинени, наред с други неща, от популярността на Залужни сред обикновените войници и населението като цяло. Уволнението на главнокомандващия може да предизвика негативна реакция, когато единството има решаващо значение. На Запад също така се притесняват от евентуалното назначаване на шефа на украинското разузнаване Кирил Буданов на мястото на Залужни. Той ни кара да нервничем, каза един от събеседниците на вестника. Украина може да изчезне, ако републиканците не подкрепят законопроекта за националната сигурност на Сената и изчакат Доналд Тръмп да се върне в Белия дом, каза лидера на демократите в Сената Чък Шумър. Твърде много републиканци, включително спикерът Джонсън, се страхуват до смърт от Доналд Тръмп, който казва: «Нека изчакаме, докато стана президент, което ще отнеме по-малко от година. За това време Украина може пък да спре да съществува», каза Шумър по MSNBC. Според Шумър, докато се чака Тръмп, ситуацията на границата, на южната граница с Мексико, също може да се влуши. Шумър заяви още, че без помощ за Украина, Путин би могъл да пробие през Украина и дори в източна Европа, съобщава The Hill. Байдън няма да одобри финансирането за Израел без Украина, инициирано от спикера на палатата на представителите Майк Джонсън. Това заяви съветника по национална сигурност на президента на САЩ Джейк Съливан в интервю за NBC News. Ние смятаме това за уловка и го разглеждаме като уловка, която беше предложена от палатата на представителите точно сега, като на несериозен опит да се справим с проблемите на националната сигурност, пред които е изправена Америка, каза Съливан. Онзи ден Сената внесе законопроект, който обединява финансирането за Украина, Израел,
Тайван и за границата с Мексико. Тръмп се обяви против него, а спикера на палатата на представителите даде да се разбере, че републиканците няма да гласуват за него. Съединените щати възнамеряват да удвоят производството на ключовите боеприпаси, използвани от Украина до месец октомври, казва шефа на армейските доставки Дъг Буш. Според Defense One, месечното производство на 155 мм артилерийски снаряди в Съединените щати се планира да се увеличи от 28 000 през октомври миналата година до 60 000 през октомври тази година. Съответно до 75 000 през април 2025 година и до 100 000 през октомври 2025 година. Преди руската операция те са били всичко на всичко 14 000 бройки. Изданието отбелязва, че украинските въоръжени сили използват около 2000 снаряда на ден, а Руската федерация 10 000. В Тексас се изгражда нов завод, който ще притежава напълно нов начин за производство на снаряди с използването на съвършено нови технологии, които никога не са били използвани досега. Буш казва, че нуждите на Украина от артилерийски снаряди с по-малък размер, танкове и минометни снаряди се покриват от Съединените щати и затова повече няма да ги произвеждат. Ситуацията в Авдеевка за украинските въоръжени сили продължава да се влошава, съобщи украинския военен портал Deep State. Според него руските войски отново са настъпили в северната част на града. Те се фокусират върху завладяването на старата Авдеевка и на вилното селище близо до коксохимическия завод. Освен това, руските войски се опитват да превземат и моста над ЖП линията. Според военния наблюдател на Билд Юлиан Рьопки, ситуацията в Авдеевка много започва да прилича на Бахмут. Руските войски навлизат все по-дълбоко в града, опитвайки се да отрежат завода за въглища от останалата част на селището. Освен това, тъй като уличните боеве се засилват, съотношението на загубите е все по-малко и по-малко в полза на Украина. Бахмут 2, пише журналиста Фекс. Това бяха новините, върху които се спряхме днес. Благодаря ви за тази поредна среща. Вие бяхте с нашия вариант и другата гледна точка. Пожелавам ви успешен, ползотворен и устремен ден.